50 групички. Еми не, наши групички, ще сме нормални хора. Всеки, който не е комуняр и не е гербазин, ами не е за тази страна. Всеки, който не се притеснява от европейския флаг. И не е възраждане там купейки, мотейки, не знам какво. Добре сте дошли, заповядайте, дайте да направим нещо нормално, гражданско и човешко. Благодаря ви. Ромалните съдилища при триинстанционния съдебен контрол да си гледат делата без специализирани съдилища, съдебен контрол върху всички откази за образуване на досъдебно производство, за да няма отказ от правосъдие за жертвите на насилниците и жертвите на мафията. Това е нашия кратък конституционен проект, който ние ще поставим на вниманието на всички и ако се наложи, ще потърсим за него вашите подписи. Искаме да имаме независими медии и свободна журналистика. Но за тази цел лайковете в социалните мрежи никак не са достатъчни. Подкрепете кампанията на Алтернативата за набиране на средства, без които излъчването на предаването би било невъзможно. Участвайте с месечни вноски или с еднократни дарения. За повече информация alternativata.bg. Нека журналистиката с достоинство продължи да достига до вас. Бъдете част от Алтернативата със своя дял за бъдещето на свободните медии. Alternativata.bg.